Уважаеми господин президент, уважаеми приятели от Junior Achievement, уважаеми колеги, учители, директори, кметове на райони в нашата столица, скъпи млади хора, истинско удоволствие всеки път, когато се срещаме, защото вие го заслужавате. Искам само да кажа, че аз искрено се гордея, че Столичната община застава плътно зад инициативите на Junior Achievement. Уважаема госпожо кмет, уважаеми представители на толкова много институции, уважаеми организатори и скъпи млади приятели, благодаря за поканата да бъда днес заедно с вас. Специално се обръщам към Саша и към Милена. Дълбок поклон за това, което вие правите от толкова много години за младите хора в тая държава. Обръщам се и към нашия любим кмет, към толкова много хора, представители на бизнеса, на организациите, които са днес тук, навинаги са били тук заедно с нас в подкрепа на младите таланти на България. Благодаря ви. Всички знаем, доброто образование и предприемаческия дух са в основата на успеха, на личността, но и на нацията. Има много държави, които са богати на петрол, на газ, но и те инвестират здраво в образование. Те знаят, че бъдещето е на тези, които се позиционират по пътя на идеите, но и успеят да ги реализират. Това са приоритетите и на България. С 2020 нашата национална стратегия за развитие, заедно с министъра, заедно с всички вас, не искаме да зададем посоката на доброто образование и реализирането на иновациите и идеите тук в България. Младите хора, за да успеят, така както една икономика за да успее, трябва да бъдат конкурентно способни, да се научат да се борят, да успяват в една тежка конкурентна среда. Затова ни трябват умения. Затова ни трябват знания, теоретична подготовка, но преди всичко трябва да можем и да ги реализираме на практика. Трябва да можем добрите идеи, които имаме, доброто образование, което сме получили, да го превърнем в продукти, в проекти, а защо не и в печалби. Благодаря на всички, които заедно днес с нас работят по дългосрочните перспективи, които ние ковем за нашата държава и за икономика. Благодаря преди всичко и толкова много се радвам, че този днешен форум е състезание. Той всъщност адресира, може би, най-важното. За да бъдете успешни, за да бъдете конкурентно способни, трябва да състезавате. Целият свят е включил на 6-та скорост, той се развива много бързо. Младите хора в много държави по света искат да успеят, те ще бъдат ваши конкуренти. И именно начина, по който това състезание тук днес е направено. Да покажем тези, които имат идеи, тези, които дръзват идеите да ги обърнат в конкретни продукти, но и преди всичко да формираме заедно тези качества на младите хора от 21 век. Талантливи, добре образовани, но и преди всичко мотивирани, съобразителни, предприемчиви. Младите хора в България могат да бъдат иновативни, могат да бъдат предприемчиви и доказателството сте вие всички тук, днес в тази зала. Аз ви благодаря за това, че давате пример на толкова много хора след вас. Защото истината е, че е важно да опиташ. Да, има риск. Със сигурност някой може да се провали. Но дори провалите, дори неуспехите ни правят по-мъдри. Те ни правят по-опитни. А най-големият риск е да не опиташ. И така, като си говорим за опитването, аз си спомням преди 22 години, когато в Благоевград аз реших да направя своята фирма, Iris International се казваше тя, с мой приятел, и в Благоевград имаше един факс. И то беше в Централната поща. Да, имахме идея, най-различни идеи. Не знаехме коя от тях ще успее. И имаше едно средство, което ни свързваше към света. Не го знаехме, не го познавахме този свят. Не знаехме дали това, което ние искаме да постигнем, може да бъде прието.
И така, чакайки по опашките с 10 на други предприемчиви млади хора от Благоевград, Централна поща, чакахме седмици наред някой да ни прати факс, ние пращахме факс. Чакахме, търсехме. След това взехме кредит, заложихме всичко с моя приятел, за да отидем до една държава. Това беше Германия, имахме късмет. Заложихме всичко, за да отидем там, за да видим дали там нашата идея би могла да успее. Вие сте длъжни да опитате, защото днес света ви дава невероятни възможности. Днес вашата идея може за секунди да стане достояние на 4 милиарда жители на тази планета, които са в интернет. Днес вие може да комуникирате с 180 и кусур нации по целия свят, с милиарди хора. Днес има толкова много платформи, които могат да покажат веднага вашата идея. А това означава да намерите съмишленици, партньори, съинвеститори, да потърсите и да намерите подкрепа. Много по-лесно, отколкото беше преди 20 години. Длъжни сте да опитате. А ние сме длъжни да ви подкрепим и да ви помогнем. И затова днес ще бъда заедно с вас и ще бъда винаги заедно с вас. Затова ще благодаря на всички, които наистина работят за успеха на младите хора. И затова и днес тук ние имаме един форум, който не е просто само форума на изгряващите звезди, на учениците, на студентите, 2000 ученици, над 600 студенти, които участват в този форум. Това е изключителен успех за България. Но по-важното е, че този форум всъщност е доказателство за това, че всички ние вече си сътрудничим, за да дадем път на идеите. Тук имате община, тук имате бизнес, големи, малки, средни предприятия, огромни чуждестранни, но и малки български. Имате университети, имате изключително много най-различни и пъстри институции, които са днес заедно с нас, за да ви разберат и за да се научат със всеки ден все по-ефективно и по-ефективно да сътрудничат, защото в сътрудничество, в кооперирането е смисъла. Всеки един от вас, дори имайки добрата идея, трябва да има фокус, за да реализира, но оттам нататък му трябва сътрудничество, за да успее. Много се надявам и на платформата SOFIETECH. Тя ще бъде един от инструментите на бъдещето, които, надявам се, много, много бързо ще се развият в България. Още през тази година ние искаме да напреднем много с SOFIETECH, като една от многото платформи в подкрепа и за сътрудничество. Там ще видим Академия на науки, изследователски центрове, университети, младите хора, държавата, куп министерства, общината и много, много други институции. Всичките в сътрудничество по пътя на идеята. Как младият човек с дънките, с фанелката AC/DC, който има добра идея, да може да получи по пътя на идеята си пълната подкрепа, така че тя да стане фирма, да стане продукт. И аз съм сигурен, че вие днес тук сте тези хора, които ще бъдат и част от тази мащабна национална програма, за да можем наистина да направим една по-иновативна, по-млада и, разбира се, много по-успешна България. Благодаря от все сърце на всички.